сценария, ами на всичкото отгоре идват за първи път, така че още по-силно ще аплодираме СДГ от СДГ 77 Магнолия! За първа година на сцената на Тънчове сме, но очакваме да се представят страхотно. Аплодирайте трета и четвърта група Яркото мерение! Техен преподавател е Георги Петков. А сега това е да видим къде имат точки и да застанем на тях.